Но мисля, че Лиепая със сигурност са по-добър отбор от Славия. И ги смачкахме с такъв хубав футбол, офанзивен, си игра вратаря на 40-я метър, а срещу Славия сякаш или не го правихме това нещо, или ни бяха разучили прекалено добре. Тасев имаше много хубави пробиви по време на контролите. За 3 мача изработи 3 дуспи. В мача не го пуснаха много, 20-30 минути, дори ако не се лъжа по-малко. И бяха го разучили. Очевидно е за това Евана Загорчич беше разучил всеки играч на отбора, всеки ключов играч идеално. И Сека, не знам дали мога да си правя каквито и да са били изводи за него, нито пък и за Питъс. Няма ги крилата, които да им помагат. Бютучи, той е 50 на 50, докато Илян Алиев тотална трагедия. Почвам да си мисля, че играе само единствено, защото Томаш има някакви връзки с баща му и това не ми харесва със сигурност. Това, което той постоянно каза по време на пресконференции, пускаме най-добрите играчи. Не ги дели на българи, чужденци, стари, млади. Ако наистина има нещо такова с Илян Илиев старши, това няма да е добре със сигурност. Надявам се да няма. Това са само спекулации и за сега ще вярвам в Томаш и ръководството. Другата и най-прясна тема, докато го кача вече може да излезла новина по тази тема.